Че, какво се случи с камбаната в вашата черква, във вашето село? Значи, преди няколко дни е имало ремонт на едно от таблата за електромери и явно е било прекъснато за по-дълго време захранването, при което се е получило разминаване или спиране на часовника. И това се случва много рядко, но понякога се случва, така че камбаната е била през нощта, към 2 часа и 30 минути. 2010 година ние поставихме 4 камбани, специално изработени от фирма Пловдив. Поставихме и електроника за електронно биене на камбаните. В 7:30 часа сутринта и 17 часа след обяд, всеки ден, всеки Божи ден, най-голямата камбана бие. Това ни е като часовник на нас. Всички ние сме свикнали с това. Когато е празник, служителката, която е тук, натиска едно копче на таблото на електрониката и започва да бие 4-те камбани като мелодия. Когато има починал, натиска си друго копче специално за починал и всички да си информират дали има починал, дали е празник. Така че камбаните и като цяло църквата са нашата гордост, защото няма такава църква, която в такъв завършен вид с такова дворно пространство да е. И тя е нашата гордост, пак казвам. Това, че се е случило и че някой е написал нещо, явно това е, може би, нещо като предизборно срещу мен, но хората са възмутени, не са стресирани, не живеят в ужас, а са възмутени от това, което е написано в вестник Струма. Така че още същия ден служителката, която ми се обади, и аз настроих часовника и камбаната започна да си бие нормално. Това, че са били стресирани и кучета, и кокошки, това е пълна лъжа.